Нова идея за минималната работна заплата от 1 юли тя да стане 770 лева. Това е идеята на Финансовото министерство. Темата сега коментираме с моите гости в студиото, които са тук при мен. Това е Зорница Русинова и Щерьо Ножаров. Здравейте! Здравейте. Да започнем от там сега. Минималната работна заплата да стане 770 лева от 1 юли обаче, не от 1 януари. Как ви се струва тази идея? Първо, нека да кажем, че трябва наистина да се повиши минималната работна заплата, защото с ръста на инфлацията, с всички кризи, които ни се струваха последните няколко години, трябва да има наистина механизъм как тя да бъде максимално актуализирана. Но, за съжаление, в последните години на минималната работна заплата се гледа като на панацея за дигане на доходите. Тоест, да, наистина трябва да има ясни разчети с колко и как да се дигне минималната работна заплата и да има някаква консистентност как се прави това нещо. Да, няма лошо това да се прави два пъти в годината с оглед на това, че в момента има доста голяма динамика, но заради това, че в момента все още нямаме яснота дали ще има кабинет постоянен, по-скоро вървим към предсрочни избори. Имаме наистина сериозен риск по отношение на бюджет. Параметрите, които са заложени в бюджета и това предложение от 1 юли, най-вероятно са разчети на Министерство на финансите. Въпросът е обаче да се стигна до добра съгласуваност между социалните партньори, между синдикати и работодатели и да има баланс на този механизъм. И освен минималната работна заплата, да се търсят и други компенсаторни механизми за подкрепа на хората, които имат необходимост от компенсиране на доходите, с социални помощи, с друг тип мерки, подкрепа на пенсионерите, защото разбутването на бюджетните параметри с минималната работна заплата ще доведе до още по-голямо объркване в системата. В тази връзка какво мисли бизнесът? Това някакъв компромис ли, понеже ето не е 850, както искат всички синдикати, по-малко е, но пък да има удовлетворение. На първо място 770 лева като размер отговаря на 50% от средната работна заплата за 2021 година, което е и правилно, тъй като статистически винаги се взима цифра за изтекла година и за последната изтекла година. Последната изтекла година е 2021 година, иначе работим с някакви избирателни спекулации. На следващо място, освен инфлацията, ние трябва да отчитаме производителността на труда, а производителността на труда е нараснала с 1,7% само. Тъй като конвенция 131 на МОД, директивата за адекватните минимални работни заплати държат да се отчитат и икономическите параметри като производителността на труда. И на последно място, разбира се, както спомена и госпожа Русинова, бюджетните възможности. Бюджетните възможности са такива, че един размер от 770 лева може да бъде поет, тъй като увеличението на минималната работна заплата изтласква и заплатите в бюджетния сектор на първо място, а и на следващо място заплатите в частния сектор. Една заплата, която е с по-голям размер, такъв какъвто беше предложен с потенциална промяна на кодекса на труда, от 850 лева би предизвикала бюджетни разходи, т.е. само като пряк ефект от 1 милиард лева и малко повече заради изтласкването на заплатите в бюджетния сектор. Предвид предстоящото ни приемане в еврозоната, нашия бюджет това не може да си го позволи, тъй като би увеличило доста дефицита, включително и на база на очаквания промени в други параметри в бюджета, които увеличават дефицита. Да, и оттам дойдоха основните критики на Финансовото министерство за това да не предложи бюджет, защото ще има едни пазарлъци, ще има надаване. Сега обаче, колко опасно е, че влизаме в новата година с удължаване на сега действащия бюджет, а не с изцяло готов бюджет за 2023. По-скоро това е разпоредба в Закон за публичните финанси. Ако до края на годината не е прият бюджет, от самото удължаване предполага актуализация на някои от социалните разходи. Затова се прави по този начин, защото иначе трябва всеки месец да се харчи поравно, за да може наистина да се достигне. Но трябва нещо важно да споменем за минималната работна заплата, че дълги години политиката беше по отношение на това минималната работна заплата да не се обвърза с други плащания в бюджет. Тя да си е минимална работна заплата, която се използва първо за подкрепа на различните схеми и програми за безработни, второ да се използва като минимален праг на осигуряване, защото един от добрите механизми всъщност вместо да спорят толкова много работодатели и синдикати, да се намери начин как през
осигурителните прагове и през договарянето да има различни степени на повишение на доходите в отделните браншове или отделните региони. Освен всичко друго, последните няколко години има обвързване на минималната работна заплата с помощите за хора с увреждания, както и с майчинските. Тоест, ако това нещо се промени в бюджета, тогава ще може наистина да се направи по-добър баланс. От една страна да се продължи социалното подпомагане, да се подкрепят хората с увреждания, но да се търсят други референтни стойности, така както в момента беше прието от Народното събрание, социалните помощи да са обвързани с линията на бедност. По отношение на това какво ни предстои през тази година, надяваме се всички националния план за приемане на еврото и всичко, което трябва държавата ни да направи и като политически стъпки, и като политически решения, както и като нормативна база да бъде направено. И разбира се, всички параметри на бюджета, дефицит, инфлация и така нататък, това ще бъде взето предвид. Но оттам нататък наистина е необходимо и политическите партии в парламента дори да намерят общ тон за подкрепа на кабинет, да намерят баланс по отношение на няколко приоритета, които са важни за държавата и по тези теми да има консенсус, така че обществото ни да може да върви напред. Господин Ножаров, колко е опасно, че влизаме в следващата година без бюджет и без конкретни разчети? Да, сега ще има едно удължаване и разписани средства, но това за бизнеса колко притеснително? Тук бизнеса, предполагам, избира между няколко злини най-малката, тъй като така наречения базов проектобюджет, който беше представен, който евентуално е различен от този, той включваше индексиране на съществуващите политики, на действащите политики, които бяха приети с последната актуализация. Предвид това, той раздуваше и без това раздутия бюджет при така насочени и наречени политики, които на практика нямаха никакъв акцент. Както ние всички виждаме, правителство и публичните власти свиват бюджетния дефицит на база на нереализиране на публичните капиталови разходи, което е много лошо. На база на това България не прави инвестиции, изостава спрямо съседните държави. Ако дадем за пример, Румъния има брутен вътрешен продукт на човек от населението по паритет на покупателна способност 73% от средния за ЕС, а ние имаме 55%. Тоест това е едно значително изоставане на България, но в Румъния се реализират публичните капиталови разходи, стимулира се и подпомага се от държавата бизнеса да прави инвестиции. Именно затова Румъния се развива доста по-динамично от България икономически. А що се отнася до това притесненията на бизнеса? Нашите най-силни притеснения бяха от популизъм и се оправдаха, тъй като дори в условията на удължаване на действащия бюджет, този популизъм, както всички ние виждаме, се развихри и миналата седмица заседанието в бюджетна комисия в парламент продължи до 9 часа вечерта. Аз участвах в него и бях свидетел на това, което на практика не подхожда на едно удължаване на бюджета. Направи се опит да бъде създаден нов бюджет всъщност. Да, и всичко се прехвърли към пленарната зала, но поне ако говорим за пари, да се похвалим, че в крайна сметка първият транш от плана за възстановяване средствата дойдоха в размер на 2,7 милиарда лева. Госпожо Русинова, колко важни са тези пари? Понеже всички разчитахме на плана за възстановяване и устойчивост, тези пари ни трябваха, ето тук са. За съжаление, плана за възстановяване и устойчивост първо акумулира много забавяне, второ достатъчно вътрешно организационни негативи. И в крайна сметка ние виждаме, че независимо от това, че първият транш достигна, ние продължаваме да имаме огромно забавяне. Има доста щекотливи теми, свързани с плана за възстановяване. Мисля, че важно тук да подчертаем, че Икономически и социален съвет на своето последно заседание през декември месец прие една резолюция по отношение на плана за възстановяване. И първо ние настояваме категорично да има решение на Народното събрание, което да задължи изпълнителната власт да стартира бързи преговори с Европейската комисия и целите, които са невъзможни, например целта за затваряне на енергийните мощности и затварянето на централите, да бъде по някакъв начин преразгледана в преговорен процес, както и всички останали проекти. А може ли това да се случи така, да направим промяна?
Всичко е въпрос на договори. В Европейската комисия и в съвета има моята дългогодишна практика, винаги е била, и там има една негласна оговорка. Всичко е договорено, докато не е договорено. Тома, ако всичко е предпоследно. Винаги има възможност за договаряне. Не трябва да забравяме, че и Европейската комисия и съвета, тези средства са насочени за възстановяване на страната, за излизане от кризите. И когато има добро аргументирано решение, как страната иска това да го направи, аз съм почти сигурна, че ние ще имаме подкрепа от страна на Европейската комисия и на съвет. По никакъв начин ние не отстояваме от това България да бъде час и да има ангажименти по отношение на зеления преход, но разбира се, това трябва да става в реалистични периоди и без това да нарушава икономиката ни. Плана за възстановяване всъщност е една възможност със средства ние да постигнем някаква икономическа трансформация на страната ни. Много често покрай разговорите за плана за възстановяване пък изпускаме останалите европейски програми. Те също акумулираха огромно забавене от почти 3 години. Има в момента стартирали 2 програми единствено. Нито инвестициите свързани с икономика, с растеж, с иновации са стартирали, нито инвестициите в околна среда, в регионално развитие беше едва миналата седмица одобрена. Това са теми, които касаят и местните власти, и бизнеса, и хората с мерките за инвестиции и квалификация. И ако наистина има ясни стъпки, които като план за действие се направят от страна на правителството, всички тези европейски средства могат да помогнат икономиката ни. И това до голяма степен би подкрепило наистина и бюджета. Знаем, че общините много разчитат на плана за възстановяване, обаче и бизнесът все пак има някакви очаквания от тези европейски средства. Какво очаква бизнесът? На първо място да кажа, че има възможност за предоговаряне на база на процеса RePowerEU, който стартира от следващата година. Предвид това имаме една възможност в енергетиката за предоговаряне. Тук проблема е обаче, че правителството не си е свършило работата, тъй като все още нямаме енергийна стратегия. Как да предоговаряме зелен преход и енергетика, въпреки че формално и официално има такава възможност, както казах, на база на процеса RePowerEU, като ние нямаме енергийна стратегия. Ако нямаме избори, може ли служебното правителство да направи нещо? Старата вече изтекла преди 2 години. Ние не знаем какви са акцентите и защо това е важно. Защото ние не знаем кое гориво ще бъде гориво на трансформация и на преход. Ядрено, газ, декарбонизирани въглища. Това трябва да се каже в някой стратегически документ официално. Иначе никой инвеститор няма да дойде от чужбина и да вложи пари в съответната енергийна мощност, която е трансформационна, ако някъде не е казано, защото още утре политическия приоритет може да смени и да кажат не ядрена енергия, а газ или не декарбонизирани въглища, а ядрена енергия. Така че докато това го няма официално, ние на практика гоним инвеститорите, не си помагаме и в предоговарянето, за което има официална възможност. Разбира се, бизнеса разчита на плана за възстановяване и устойчивост. Ние следим внимателно процеса и виждаме, че второто плащане е силно заплашено, тъй като реформите по него трябваше да свършат до края на декември. Останали са още 10 дена. Те не са изпълнени по-голямата част от тези 66 мерки за второто плащане. Това е доста точно 66. Доста притеснително е, така че може да имаме проблеми с второто плащане, поне тенденцията е такава и бизнес също е притеснен и контактува с публичните власти по тази тема. И това, което каза госпожа Русинова, че именно отново ще стигнем до хипотезата за забавяне, средствата да дойдат късно. Точно така и за това, в крайна сметка, ние сме парламентарна република и нашето предложение е парламента по някакъв начин да задължи служебния кабинет. И разбира се, по тази тема може ли да се случи това? Може ли да го задължи? Ние сме парламента си решава. Така че едно решение на парламента е задължително да бъде в крайна сметка се носи наказателна отговорност, ако не изпълняваме решението на парламент. Но най-важно е да стартират наистина всички мерки и всички проекти, защото това ще даде дъх и на бизнеса, и на икономиката. Виждаме, че в момента основно програмите за саниране са започнали някаква подготовка, а има страшно много други мерки, които са предвидени и по отношение на бизнеса, по отношение на образователната система, по отношение на
инфраструктурни проекти. Така че добре наистина не само отделните проекти по плана, но и всичко свързано с европейските средства. Виждайки каква е ситуацията, криза след криза, без бюджет, без ясни политики, какво обаче се случва с еврото, госпожо Русинова? Ще успеем ли да изпълним всички критерии и малко там разногласията да или не на еврото? Какво се случва? Аз така последните няколко седмици имам възможност доста да говоря по тази тема. И за мен е важно първо да не престанем да си задаваме въпроса дали сме готови или не сме готови, защото от чудене дали сме готови никога няма да сме готови, а по-скоро да се разбие детайлно какви са ангажиментите на изпълнителна, законодателна власт. Има доста така сериозна подготовка в работните групи, има вече и на обществено обсъждане закона за еврото публикуван и има наистина доста сериозна нормативна работа, която трябва да бъде свършена. Затова първо трябва да се даде ясен стимул, че това е приоритетно за администрацията, за да може да си свърши работата. Оттам нататък да се започне наистина сериозна комуникационна кампания и да се започне ясно разясняване на това какво предстои от тук нататък по отношение на потребителите. Малките и средни предприятия също имат нужда от подкрепа да бъде разяснено какво ни предстои. И по-скоро въпросите, които от тук нататък трябва да си задаваме, какви са рисковете за България, ако не влезе в еврозоната? Какво ще се случи с валутния борд? Какво ще се случи с нашата икономика, ако ние останем една от малкото страни членки изоставащи, защото виждаме, че последно присъединилите се страни, които са като Хърватия или прибалтийските страни, чисто икономически много по-бързо наваксват. Виждаме, че Хърватия, макар че доста по-късно влезе от нас, пък сега от 1 януари ще влезе с еврото. И да бъде така ясно обяснено на обществото, че еврото не е заплаха, то е възможност. И ако ние имаме достатъчно възможности икономически ние да достигнем доходите на европейците, ние ще го направим. Еврото няма да ни попречи, ще ни помогне. Казвате, еврото не е заплаха, възможност. Какви врати отваря на бизнеса? Това, че ще бъдем с една парична единица с много други държави. Отваря ли врати това на бизнеса? Разбира се, на първо място искам да подчертая, че през изтеклата седмица управителния съвет на Българска стопанска камера прие решение и декларация, с която призовава публичните власти да ускорят процеса по приемане на еврото и че категорично подкрепя този процес. Това го има на сайта на БСК. А на следващото място, конкретно на вашия въпрос, бизнеса вижда много ползи. На първо място намаляване на транзакционните разходи при конвертиране, след това намаляване на кредитния риск, т.е. кредитния риск ще бъде много по-нисък и достъпа на бизнеса до кредити ще бъде много по-улеснен. На трето място макроекономическа устойчивост на екзогенни икономически шокове, т.е. ние ще бъдем много по-стабилни от гледна точка на паричната политика, тъй като гаранцията срещу външен макроекономически шок вече не е само брутния вътрешен продукт на една единствена малка държава, каквато е нашата, ами брутния вътрешен продукт на всички държави от еврозоната и така нататък. Т.е. бизнесът познава добре ползите, подкрепя категорично влизането в еврозоната. Малко сме притеснени от това, че заради наслагващите си различни кризи и шокове, инфлация, социални въпроси, проблеми и така нататък, темата за еврото някак си остава заметена под килима и за нея почти не се говоря. Тя е изключително важна стратегически. Влизайки България в еврозоната, тя наистина ще влезе в първия вътрешен кръг на Европейския съюз, а това е най-важното. Благодаря ви много за този разговор. Щерио Нажаров, икономически съветник към Българската стопанска камара и Зорница Русинова, председател на Икономически и социален съвет. Много ви благодаря. Темата с минималната работна заплата ще бъде фокус и в Националния съвет за тристранно сътрудничество.